И здравейте хора, днес ще снимаме. Аз скачам, ако си мисли, че с нова гума съм. Да. А нищо, че старата е ба. Там ще скачаме, ще ги дропваме много яко. Да. Ако се чуете, Аяс къде? Аяс ме е скарали, то вече не сме му приятели сигурно. На мен ме е приятел, но Станислав не ме е приятел. Виж, байкъра ки качи. Идвай! И Станислав, идвай! Здравейте хора! Сега е той пак. Не пак, ама... Вижте му гащите. Айде, обръщай, байкър! И той може да ги качва, бе, не съм само аз, ба. Вижте го засилното копеленце. Оха! Дай, дроп! По-добър от моя можеш ли? Вижте. И здравейте, приятели! Ето го байкърчето. Пак ще се качваме. Нали бе? Виж му какъв ягъс. Ама той си го крие да не ми види, да не му снимам гащите. Абе хора, пишете си имената на Fortnite и пишете пранкове. Ето го. Майта, не те снимах, ма карай. Да. И здравейте хора пак. Абе. Да са. И Мариан. Хора, чай да го зумнем. И здравейте, приятели, ние пак ще скачаме. Ето с много се ядоса, то стъпах. Кой е, Егро? Лего ще падне още малко. Да ти върви на плюнки. Давай, бързо! Отиде!